Здравейте, хора! Сега си нима виждате една тъмна горица. И е време да ви покажа нашата палатка, дето ще спим на къмпинг. Чакай да го отворя тус. Арима! Как се отваря тус нещо, бе? Добре, чакайте, хора. Ей, бросъм! Ето, хора, сега влезам в палатката. Чакай. Хора, не можах да пусна фенера, нещо не дава. Това е леглото на едните приятели. Това е нашето легло. Сега ще я дам. Помощ! Помощ! Лягам. Здрасти. Здрасти. Много е тъмно.